Здравейте, приятели! В предния видео урок ви показах как можете да инсталирате XAMPP, за да можем в последствие да направим тестова инсталация локално на нашите компютри. И в този урок вече ще видим как можем да изтеглим WordPress и да го инсталираме ръчно. За целта отиваме на wordpress.org. И това представлява официалния уебсайт на проекта WordPress. Кликаме на Download WordPress. Още веднъж на Download. Това е последната версия към настоящия момент, 4.1. Даваме Save файл. Към настоящия момент направенето на клипа, разбира се. Винаги проверявайте и изтегляйте най-новата версия, която е налична. В случая изчакваме изтеглянето да приключи. И когато сме готови, просто отиваме на място, където сме изтеглили файла и го разархивираме. Препоръчвам ви да го разархивирате в субдиректория WordPress 4.1, но може директно да дадете и извличане в същата директория, в която е файла. В тази субдиректория виждате папката WordPress, която съдържа всички важни файлове, които ще са необходими за инсталация на самия WordPress. Но за това ще продължим след малко. Сега, това е контролния панел на XAMPP. В случая аз съм спрял сервисите. И това е нарочно, за да може да видите как да ги стартирате в последствие. Нещо, което всъщност вече разгледахме в предния урок. Убедете се, че модула Apache и модула MySQL са отсветени в зелен цвят. Това означава, че те са активни и функционират. Като функционират коректно. Кликнете на бутона Admin срещу MySQL. В браузъра ви се отваря phpMyAdmin. Ето виждате адреса. Сега можем да затворим сайта на WordPress, да не ни пречи. Localhost phpMyAdmin, това е адреса. Сега трябва да създадем нова база данни, която ще бъде използвана за нашата локална WordPress инсталация. За целта отиваме на Databases, кликваме. В полето изписваме името на базата данни, която ще използваме. В случая аз съм предпочел да използвам LocalWP. Вие имате възможността да зададете ваше име, което най ви харесва и което ще ти заудобно. След като сте избрали името, кликнете на бутона Create. И phpMyAdmin вече ви уведомява, че вашата база данни с име LocalWP е готова. След като сме създали базата данни, сега следва да се погрижим за инсталацията на самия WordPress. За целта се връщаме отново към папката, където разархивирахме. Може да оставите същото име WordPress, но за да ви е по-удобно, аз ви препоръчвам да преименувате това на WP. След малко ще разберете защо. Сега трябва тази папка да бъде преместена в директорията, която XAMPP разпознава. И по този начин тя ще бъде прехвърлена на вашия тестови сървър. В случая тази папка се намира на DeckXAMPP, защото от предния видео урок се сещате, че аз избрах тази директория. И в папка htdocs. При вас, вие трябва просто да намерите място, къде сте инсталирали XAMPP и да влезете във въпросната субдиректория htdocs. В нея поставяте преименуваната папка WP и влизате в нея. Откривате файла wp-config-sample. Този файл трябва да бъде преименуван само на wp-config. Това, както виждате, е тип PHP файл. И в него ще въведем настройките, които са необходими за инсталацията на WordPress. В OptiBG вече съм споменавал, че обичам да редактирам файлове чрез Notepad++. Затова от тук отиваме на мястото, където ще бъде базата данни, виждате на екрана. И в, между тези две кавички въвеждаме името, което избрахме. В случая LocalWP. На MySQL Database Username изтриваме Username Here и трябва да въведем root, както виждате на екрана. За паролата отдолу, Password Here,
просто изтриваме всичко и оставяме двете кавички. Когато сме приключили с промените по този файл, просто избираме файл Save и го затваряме. Сега трябва да се върнем в браузъра. Връщането в браузъра ви препоръчвам да отворите нов таб и в полето за URL въвеждаме localhost и WP, това името, което избрахме за папката. Ако бяхте оставили WordPress, просто щях да изписвате по-дълго име, което може би нямаше да бъде толкова удобно. Разбира се, пак напомням, вие може да преименувате тази папка как намерите за добре. Натискайки Enter, се стартира прословутият инсталатор на WordPress, който ви дава възможност да изберете език. Може да изберете български, ако ви е по-удобно, в случая ще процедирам на английски. Изберете Continue след избора на език и това всъщност представлява целият инсталатор на WordPress. Виждате колко малко полета изискват от вас да бъдат попълнени. Нека да започнем с първото, Site Title. Това ще бъде заглавието на вашия сайт. В случая правим локална инсталация, затова аз на примависта избирам Test Local Site. Username. Това ще бъде потребителското име на вашия администраторски акаунт. Моята гореща препоръка е никога да не избирате администраторски акаунт, който е админ. Това е прекалено клиширано и се знае. Изберете нещо по-модифицирано. Парола. WordPress ви предоставя индикатор на силата на паролата. Колкото е по-силна паролата, толкова по-трудно тя може да бъде разбита при евентуална хакерска атака. Но тъй като това е тестови локален сайт, аз избирам една елементарна парола 123, която както виждате е изключително слаба. Не ви препоръчвам да правите това на реална инсталация. Имейл адрес. Тук е желателно да поставите имейл адреса, който сте конфигурирали на вашия production сервер. Но в случая ние нямаме production сервер, в случая ние сме на локален сервер, затова просто си измисляме някакъв имейл адрес. Абсолютно на прима виста. Ако ви е по-удобно, може да добавите някои от вашите реални лични имейл адреси. Следващата стъпка, privacy. Тази стъпка е желателно да бъде премахната, когато инсталирате директ на production сервер, защото по този начин търсачките няма да индексират сайта ви. Но в случая ние сме на локален сервер и това не ни касае, затова оставяме отметката. А за тази отметка ще си поговорим пак по-късно в друго видео. След като сме кликнали на Install WordPress, трябва да изчакаме. Понеже сме на локален сервер, това е леко бавно. На production сервера, в зависимост от вашата интернет връзка, би било малко по-бързо. Но ето, вече сме готови. Система с инсталатора ви казва, че сте се справили успешно. И тук създателите на WordPress леко се шегуват с вас, като ви казват, очаквахте повече стъпки, съжаляваме, че ви разочаровахме. Напомнят ви да се логните с избрания юзернейм и с паролата. Тук вече трябва да въведете този юзернейм, паролата и ви препоръчвам да изберете отметката Remember Me, за да ви е по-лесно при редакцията на WordPress, т.е. по-точно за настройките му. Но това ще бъде разгледано в друго видео. Когато натиснете логин, вие автоматично сте пренасочени към дашборда на WordPress или по-точно таблото му за управление. В случая ние няма да се занимаваме с това, а отгоре от Test Local Site, където беше мишката преди малко, бихте могли да видите как изглежда инсталирания ви сайт. Но ние няма да направим това, ние просто ще изтрием дашборда да се получи localhost наклонена черта WP. И това е вашият сайт, който току-що инсталирахте. Виждате Hello World, това е един примерен пост, който е сложен в този тестови сайт. И така изглежда сайта, без да се налага да го конфигурирате. Това ще се случи в друго видео, ще ви покажа как да настроите вашия WordPress сайт. С това, това видео конкретно приключва. Ако ви се сторило, че е полезно, можете да го споделите, да го харесате, да коментирате и очаквайте следващото видео от поредицата. Благодаря ви, приятели, и до нови срещи!